Е, така може да е началото на видеото. Ще готвя. Не се видя, да. Трябва да оставя. Не, сериозно. Масло. Какво друго ни трябва? 2 малки бебешки главички лук си взимам аз. Те режа. Измий го първо. Как ще измия обелките? Защо нали трябва да се обели? Знаеш ли аз от кога режа лук? Лук? Сега ще ревеш, не знаеш. Има твърде много прикрита агресия в текстилността. Мисля този лук да си го кача около врата. Криш ще изготви сам вечеря тази вечер. Да видим как ще се справи. Сега съм някакъв абсолютен примат. Много обичам миризмата на лук. Айде. Виж как си ми взел в момента работната станция. На купчета, нали? Но много ситни, малки такива. По-ситни. Здраво. Така, аз лук ям малко по-на едро. Просто така го обичам. Много е важно лука да бъде наряден. Както можеш. Взимаме това нещо сега и го изсипваме в тиган. Лук тиган. Между другото, много бих се пробвал в предаване за готвене. Мисля, че ще им направя уникални сандвичи. Кажи, между другото, че аз мога да приготвя много хубава храна. Думите. Правил ми е, особено в началото, когато искаше да ме впечатли. Месо, зеленчуци, декорираше и красиво. Беше купил един такъв балсамико сос, не оцет. Много хубаво, много добро впечатление ми направи. Оп. Много добре ти правиш лука. Лука е в тигана. Така, Полис, каква е следващата стъпка? Чакай да ти извадя инструмент. Това ми харесва. Тази цел съм взела. Така. И... Така. Паста! Как се чакаш, това да се наяде? Умазах се. Аз ще изям една слива, докато чакаме. Ще дали винаги аз съм този, който просто... Ето това става. Аз не ядох. Аз уж бях почнал да готвя и забравих. Ръсвам малко босилик. Чакай, поне аз да го направя да е финалната стъпка да е моята. Не има и череп, ще се заръсваш. Между другото мирише много яко. Много го разбъркай. Тоест искаш да кажеш, че това, което направих, ти хареса, така ли? Много. Само го направи. Май позугаме малко ми за здраво. Много вкусно. Очаквайте още кулинарни таланти от нас. Не, ние сме кулинарните таланти. Абе, ще пробвам още някой.